сега, след близо 3 седмици скитане по пътищата на Европа, се ражда една идея за един YouTube канал, влог или там както се казва. Реших, че ще го кръстя Травми, което първоначалната идея е от Travel with Me. Навлизаме в Ница. Току-що минахме изключително красива ривиера покрай Сан Ремо, Монако. Съжалявам, че не се сетих, т.е. за втория телефон, с който мога да снимам тези видеа и да ви покажа тези невероятно красиви места, но надявам се, че навлизайки сега и в Ница също ще имаме приятна гледка. Останете просто с мене. Искам да ви кажа, че тук хората са направили чудеса. Тунел, мост. Мостове високи, тунели дълги. Просто е неописуемо красиво. Както видяхте на табелите, наближаваме и Кан скоро, след около 30 и няколко километра ще преминем и през Кан. Възможно е да има полицейски пост. Ограничение 70 км в час. Внимание, намалете скоростта. Възможно е да има полицейски пост на скоростта. Точно тук не очаквах задръствания да има, но явно са навсякъде. Там в далечината е Атлантиката.